Force е емблемката черно. Да. Седим ние тук за Брик Force, виждате в момента една прекрасна купа. Ще си говорим откъде е тази купа, защо. Такива са любопитни неща, можеш спокойно да си опреш на коленци и да кажеш. Аз съм си я завоювал. Не той. Ние всички. Добре, момчета, ще започнем един кратичък разпит, така да се каже. Първо ще ви помоля да обясните на 30 юни миналия месец къде бяхте всъщност? На 30 юни миналия месец направихме едно много голямо пътуване до Щечин. Не го знаех къде е, в Полша, обаче го научих. Скоби дълго. Участвахме на Battle of the Year East Europe. Значи квалификация за Battle of the Year финали. И спечелихме тая купа. Станахме втори. Участвахме на финален бетъл срещу една полска група и... Тук може би важно да кажеш, кой организира събитието? Ами, събитието е организирано... Значи аз много се чудих защо е направено в този град Щечин. И от кого е организирано, всъщност разбрах. Организира го един поляк, който не разбира от хип-хоп общо взето. Е футболист. Той е футболист. Това е хубаво. Не, то лошо няма, обаче... Затова има купа. Обаче просто имаше някои проблеми, за които по-късно ще стане дума. В Чечен се прави... Чечен е 20 км от Германия, от германската граница, там някъде. Значи този човек, неговата съпруга, пее в една полска група и им идва идеята да направят боти за Източна Европа в Полша. Отиват до Хановър, говорят с организаторите на Battle of the Year, те им разрешават и решават да идват в Чечен, защото във Варшава нямало да се продадат достатъчно билети и интересът бил малък. В Чечен залата беше за 1000 човека, пък нямаше и 500 вътре. Каква е била цената на билета? Ами цената на билета беше 40 злоти, което е долу-горе 25 марки. 25 марки. Той за България би било доста. Ами, да мислиш. сега този B-Boys Breakdown, който направихме тук последния, на 4 март, беше 5 марки. Разликата е 5 пъти. Може би след като говорихме за самото събитие, интересно да кажеш какъв е регламент, кои бяха участниците, най-важното журито, все пак. Сега, значи, за тази цел направиха една страница в интернет, специално за полското боти, в която имаше описани там регламента, групите, които участват, но на практика нещата не бяха точно така. Значи, когато ние се интересувахме за нашето участие, условията бяха следните. От страните от Източна Европа групите представят се с едно шоу до 8 минути, като максималният брой на хората участници е 8 човека, т.е. 10 човека в група. Но всъщност какво стана? Имаше дадени в интернет около 10 полски групи. Като отидохме там, те станаха 13 полски групи. Де факто те може да си направят вътрешна квалификация за Полша и да оставят 3 групи, които да участват на боти за Източна Европа, както направиха чехите. Чехите направиха вътрешна квалификация и пратиха 2 групи. Идеята, според мен, е тази, че просто полска група трябваше да отиде на финали. Защото все някоя трябва да отиде. И освен това, журито беше 4 човека, значи Куджо, Сони, те са доста известни от Soul Control, една американска група, въпреки че Сони е германец, той е приет в тази група да участва с тях. И двама поляци, Стого и Добри, които не съм ги чувал. Добри, всъщност не, Добри съм го виждал, Добри участваше като жури на финалите на Battle of the Year 9-7. И хората оценяват по някакви техни критерии и решават от всички групи представени, около 20 групи имаше, 13 полски и още 7-8 от другите тук наши държави. От тези всички групи, значи се прави една битка за 3-то и 4-то място и една битка за първо и второ. Финална битка и едновременно с това определят една група, която е направила най-добро шоу, the best show. Аз разбрах, че не сте обаче особено доволни от самата организация. Не, самия престой. Всъщност, аз не бих искал да опреквам някой, но можеше да бъде малко по-добре, наистина. Всъщност хората тук, които чуват боти, очакват да е нещо велико. Всъщност боти финалите миналата година имаше зала за 15 000 души. И не е била празна. Всъщност доста комерциално е. Целият продукт е доста комерциален. Едновременно с това видеокасети излизат. Да, както си подобава. Както трябва да бъде. Продукта вече на 10 години. Да.
разработен достатъчно много, за да... Това, което беше като проблем, всъщност, беше участие неточност в организацията, участие, омръзване на публиката, защото между отделните представяния имаше доста време полски рап. По 30-40 минути, 4 пъти полски рап, хората просто, те, които гледаха, ставаха, ходиха да се разхождат из цялата зала. В 3:30 трябваше да направим техническа конференция и ние влязохме в 4 часа. Залата е нещо като парник, за 1200 души казах. С по-малка зала, така за загряване, за подготовка на групите. И значи това цялото помещение, като се напълни с хора, с 20 групи участници, те не излязоха до 2 часа през нощта. И не ни пускаха да излезем. В един момент аз им казах, искам да излеза да си взема дъх, не ме пуснаха, защото всичко е стъкло, вътре е жега, всичко се изпотява, сменихме по 15 фанелки и за финалната битка всъщност пода на нищо не прилича. Си беше целен мохър и хлъзгав. Аз ще помоля, явно това футболистите не го владеят с организацията. Ами не, в организацията имам чувството, че беше намесена, нали, част така от полските групи, защото те имат представа от тези неща и те биха дали някакъв съвет за начинът на... смисъл, най-вече какъв да бъде подът. Аз винаги съм се чудил на какво играят тези хора, които се въртят така добре, правят страшни номера. Ние в момента виждаме кадри от вашето представяне, ще помоля да разкажеш малко. Вие как почувствахте всъщност? Как според вас се представихте? Ами всъщност ние се бяхме подготвили с това представяне да ударим една унгарска група, която всъщност не дойде на нашата покана тук и отчасти провали B-Boys Breakdown Session 2, групата Elementary Force. Всъщност ние се подготвихме специално за тях. Те от години наред са били лидери в тази част на Европа и участват почти на всички финали Battle of the Year. Но, за съжаление, не бяха точно тези хора там. Бяха Suicidal Lifestyle и няколко човека от Enemy Squad, една по-стара група. Те винаги играят смесени, заедно с цел да печелят. Но така и така, подготвени, направихме няколко контраномера спрямо от тях, показани в нашето представяне, като мислихме, че ще се срещнем на финал с тях. Но, за съжаление, просто момчетата загряваха до края, докато казаха кои ще бъдат на финал и останаха много разочаровани. А ние си бяхме сложили раничките на гърба, обикаляхме из залата след нашето представяне и си мислихме изобщо дали ще ни класират за финал. И те класираха нас и една полска група, а изобщо в беталите унгарците не взеха участие. А иначе според теб нивото на групите, на какво ниво бяха? Нищо очудващо, с изключение на двамата от журито, американците. Нищо чудващо, неща, които могат да се видят и тук в България. По състезанията аз очаквах, че нивото ще е високо. Все пак унгарска група, хора, които са печелили Battle of the Year за 99-та година, изобщо не е чак толкова далеч това в миналото. Чешки групи, които сме гледали на боти, нали, харвати, словаци и така нататък, хора, за които имаме информация, показват се някакви деца, едва ли не, и хора, които правят неща, които са били актуални, може би, преди 3 или 4 години. Отживели неща просто. Абсолютно отживели неща. Представянията бяха абсолютно еднотипни, значи някъде около 19-20 групи имаше там. 15 от тях направиха абсолютно еднотипни представяния, като видиш едното, другите 14 са ясни. Абсолютно комерциални неща, поне американците от журито, или по-точно Куджо и Сони търсиха нещо съвсем различно в това. Явно ние сме успели до известна степен да го постигнем, въпреки че не успяхме да си изиграем представянето като хората. Сигурно за това сме отишли на финал. Всъщност така, аз с всички тези критики не искам да кажа, че ние не сме доволни от нашето участие. Просто ние сме напълно доволни. За нас това, че сме първи след домакините е много. И това, че от толкова групи, възоснова само на едно представяне, успяха да ни оценят и да отидем на финална битка, това за нас доказва, че просто имаме някакво ниво, че в България има някакво ниво. Аз се радвам, че ние представихме българския бибоинг на тази сцена. Аз забравих в началото да ви попитам, вие как попаднахте там? Ами, на базата на контакти, писма, рекламни материали, видеокасетки изпратени и така нататък. Всъщност... А може би знаят вече името ни. Да, оказва се, че хората ни знаят там.
Ние не го очакваме, ние сме абсолютни дебютанти и до сега никога не сме се появявали. Всъщност група от България до сега никога не е мърдала навънка. И отидахме там като абсолютните дебютанти и най-неизвестните хора очаквахме да ни сринат тотално. Но каза се, че хората ни знаят. Явно някакви слухове такива, защото някъде да ни видят. Аз съжалявам, че материалът, който беше пуснат по Вива, всъщност ние дадохме едно интервю от Вива и те направиха после цял репортаж за това събитие. Аз го получих преди един ден, но просто не отговаря на техническите изисквания тук, за да го пусне, в който материал самия Куджо му взимат едно интервю и го питат, всъщност той е преди финалните битки. Питат го, според вас виждате толкова групи полски, чешки, словашки, унгарски. Кой ще бъде фаворит, нали, според вас? Той казва, аз не мога да кажа, нали, рано е да го кажа с точност това нещо, но според мен групата от България ще бъде фаворит. Ние в момента виждаме едни снимки. Преди ви помоля да ги коментирате, ще кажа, че преди малко вие ми пуснахте този материал, истина си е така. Просто така се случи, че не е технически с добро качество, за да го пуснем на хората. Да не се усъмнят хората. Това, което говориш, е истина. Много съжалявам. Искам да благодаря на момчетата, просто момчета от Бургас, които случайно са го записали и ми го изпратиха. Това нещо за мен е много ценно, защото това е едно доказателство, нали, от един човек, който вече има някакъв авторитет в тая среда, Куджо, от толкова години. Просто, че имаме нивото. И след това в същия репортаж виждам един клип, видеоклип на полска група, която пее, танцуват брейкденс в клипа и виждам, че един от раперите, водещият на Battle of the Arist Europe в Полша, втория от раперите, един, който ни взе интервюто. Групата, която танцува в клипа е Non-Topper Милонка, те, които станаха първи на боти, и едновременно с тях в клипа играе Стого, който е в журито. Имате предвид, че цялата работа е била предварително нагласена. Просто да не си мислят хората в България, че тези неща ги няма там. Има ги. Това е нормално. Се надявам да не е нагласено, ама батъла, ще го видите. Да, и нещо друго, което ми направи много голямо впечатление. Цялото водене беше на полски език, нямаше никакъв друг език. Все едно, че беше някаква полска... Хубаво, че там спечели. Някакво полско състезание. Сега не знам чехите дали разбират полски, те са близки езици, унгарците сигурно не разбират полски, ама аз нямам представа и просто когато излязохме да вземем купата, аз не разбрах дали сме първи или втори. Да, хубаво, че спечелихме там така фенове от поляците, който един от тях се каза, че разбира английски и той ни превеждаше през цялото време и че нямаше да разберем всъщност какво става, кога трябва да излеземе, дали сме на финал, дали не сме. Значи съответно пак опираме до организация, просто че не е била... Battle of the финалите се водят на... Те са винаги в Германия, в различни градове и се водят на английски и на немски. Добре, аз сега ви предлагам да видим две парчета. След това ще се върнем обратно с вас, защото имам още един интересен материал. Вие също така ще го изкоментираме, ще го изкоментирате. Ще си говорим вече и за други неща. Ето ни обратно в студиото на телевизия ММ. Предаването е B-сайт, нищо, че виждате моята грозна мутър. Това беше парче специален за Хавай. Предполагам, това е някакво заведение за Хавай Бургас. Mighty Fat. Съвсем не сме. Обаче ние сме. Тук с момчетата от Electric Force си говориме. Момчета, вземете купата. Все пак трябва да сте горди. Направили сте нещо, то никак не е малко. Преди малко си говорихме, че някои неща забравихме все пак да споменем. Кои са точно те? За организацията казахте, за сцената специално трябваше да се наблегне. Сцената беше много зле. Сцената беше отвратителна, залата беше без никаква вентилация и така се казва, всичките изпарения и всичко падаше долу на сцената, супер яко спързаваше. Знаеш ли защо има изпарения? Да знам. Качи се горе на последния ред на залата с цел да разгледам какво се продава, защото там всичко е търговия. И очаквам да си намеря някакви касетки, такива бибови материали, някакви сидита, полски рап, не знам си какъв рап имаш само на едно место. Всичко друго беше много яко направено. Църпър, наденички, биричка, кюфтенца, някакви сандвичи, обаче режат глави. Смятай, те щом не може да избият тази зала с 500 човека, не може да я изплатят, гледат с наденички с такива работи. 25 то си трябваше, защото като не излизаш от 3 часа до 2 часа навън от тази зала, си все едно като в сауна. И всичките изпарения падат на фадричетата долу
едни ламинирани такива фазерчета с една текстурка като дървеника. Един чичко не пускаше на вратата си лиза, така беше. И ходи и играе най-накрая последен Final Battle. Всички омазали там, оттъркали всичко по пода, оставили си подчицата, кръвчицата. Етапа на страна, но дори самия Куджо и Сони казаха, че според тях това не е въобще настилка, която е брейкденс. Това е било нещо отвратително. Аз искам да кажа на тези хора, които не са доволни от тук настилката на B-Boys Breakdown, че е по-добра, няма да намерят там. Да не си мисля, че на Battle of the Year се играе на по-хубава настилка. Ще си изпотрошат главите. По-добре да играят тук. В момента гледаме кадри от финалния батъл. Еми ще видят и настилката. Да. Жалко, че няма да могат да усетят. Борко, кажи две думи за настилката, бе. Ти си най-така... Ами, какво да ви кажа, аз имам доста изпълнения през лакти, които се правят. И просто като е мокра настилката, така ние сме потни докато играем, да речеме. И се хлъзга толкова много, че и на лакници като сложиш, тя още по-отвратителна. И просто не ми станаха доста от нещата, но това е друг въпрос. Ти спомогна с носа. Но въпреки това ще ги щупим. Ние ги щупихме, ама... То се вижда какво става, но сами ще преценят. Вие споменахте, че над 7-8 часа е било. Ами в 3:30 се влиза. Как бяха разпределени групите на някакви блокове? 4 части, на 4 части по 5 групи, в която има всяка част и между те, така се каже, интервали беха разни групи там. Полски, The Rude Boys и нещо, което беше, ето да му кажи. Там Кейси Даруки беше. Кейси Даруки накрая. Да, той беше накрая, всъщност той беше супер звездата, нали, от тия дето пеят. Също доста известен тип. Между частите имаше такива полски рапърчета. Може да ти се надуи главата от полски Electric Rude Boys, някакъв беше Метрополис. Да, някакъв drum and bass или джунгъл. Сега това на B-Boy състезание някакси не вървеше. Стана по едно време малък Метрополис там. Имаше такива хипарчета електронни. То народа изчезна от залата тогава. Какво стане? Да, хората отиваха при наденичките, горе когато почваше полския рап и след това като почваха B-Boy групите, слизаха долу да гледат. Ами логика, логично. Не, всъщност изобщо ние може би малко смешно го изкарахме, ама това си е събитие. За първи път се прави за Източна Европа. Не, за нас е интересно. Да, ние за първи път виждаме такива неща. Сега и искаме да го направим следващата година тук в България, да видят другите, пък ние как го правим тук. Може и на тях да има интересно, да знам. Общото ниво на източноевропейската сцена как е според вас спрямо западната? Имаме още доста да учим според мен. Зависи срещу коя западна, нали? Защото ако става дума за Западна Европа, много е различно. Французите имат един стил, в Германия се играе по друг начин, в Холандия по трети, в Испания по четвърти. Но може би французите и германците държат така Западна Европа в по-високо ниво. Нали, ние се срещнахме с част германски групи. Една седмица преди Полша в Виена играхме срещу тях шоу бетъл. Ами по-високо е нивото, отколкото на Източна Европа. Зависи от коя гледна точка. Има нови и нови неща. Постоянно се търси някакви изненадващи изпълнения от хората. Има стилове, които се диктуват от американската сцена. Всъщност там е източника. Те са може би с години напред преди европейската сцена според мен, въпреки че има европейци, които казват не, на базата на видеоматериали долу-горе се изравняват нивата. Не е вярно. Дръжки се изравняват. А сега както поляците взеха първото място, къде отиват те? Ами те участват в Брауншвайг на 17 ноември на Battle of the Year финали. Интернационалното, да. И най-интересното беше, че нали, това е квалификация за Източна Европа, обаче една наша съседна държава, това е дума за Гърция, като Гърция, си има тя собствена квалификация за боти. 5 държави за едно место се борят нали, от Източна Европа. Примерно има квалификация за Русия и така нататък. При положение, че нивото на гърците е много по-ниско от почти всички групи и държави, които участваха в Източна Европа в квалификация. Просто по този начин нивото на финалите на Battle of the Year пада доста, защото от всички квалификации групите са на различно ниво. Примерно от германските квалификации всички групи може да са по-добри от тези, които са станали първи на
квалификацията за Гърция или за някоя друга квалификация, но една гръцка група ще отиде, пък няма да отидат там еди кои си германски, защото има преди тях другите. Ще спечели германската квалификация. Може да направите една хитрост. Следващата година, извинявай, че те прекъснах, да му направите в България, журито само българи. Не може. Журито си го казва, кое ще журито си идва от Battle of the Year самото. Да, от офиса на Battle of the Year. Кой да ти е жури? Куджо и Сони имах чувството, че са камуфлаж жури. Не, чувството така си беше. Всъщност не, че въобще не трябваше да има в журито полски съди. И то двама. Ти ми беше споменал, че с някакви поляците си разменили дискове и разни други неща. Ами да, всъщност сега тук има много слухове в България за тези наши участия, обаче който не е бил, не е разбрал. И това кой какво говори си е негова работа. Аз искам да поздравя едно момче, което много често ме пита дали съм научил полски език, дали съм препял полски рап. Той кара камионче. Просто явно много обича полския рап и понеже ние имахме там фенове поляци и те ни подариха, значи първо на него подариха едно CD с... те са полска група, издават полски рап с мултимедия в CD-то. Хубави хора са. И после подариха и на мен, но аз решавам да ви покажа долу-горе как стои полски рап, да поздравя това момче, което можеше да се научи да играе. Звучи прекрасно. Аз предполагам, че в момента слушаме от... Ето, защото сме малко звукоизолирани. Ето, колегата веднага пусна да чуем и ние. Само толкова ли? Не, той продължава. Нека бъде поздрав направи за всички пибой. Да. В България. Дори да не разбират полски. Да. Ние забравихме да благодарим също и на Васето, на стартера, който ни направи музиката за квалификациите, което беше супер, нали? Благодаря ти, Васе. Да, и аз мисля, че просто тази музика имаше много голям принос за това да отидем на финален бетъл. Ами ние бяхме единствените, които се появихме на авторска музика. Нали? Нашето представяне, 2/3 от него беше авторска музика на стартера от Хикстим. Значи мерси Васо, задължени сме ти. Да, кажи. Само искам да кажа още нещо, че нали, свърши финалния батъл, свършиха нали, награждавания и такива церемонии и почнаха да идват поляци при нас, които думите им на мен лично ми ги казаха, бяха нас малко ни е срам, нали, че така се получи. Но нали знаете как е в Полша? Обаче в Полша е така, нали, съжаляваме. Какво да ви кажа повече, нали? Даже имаше някакъв човек, който беше представител на една импресарска агенция, той беше възрастен човек, нали, може би на 50 години и повече, който каза, че специално ще сезира офиса на Battle of the Year Германия, как може такива неща нали, да се правят. Какво е това състезание. Сега не знам доколко е вярно, но наистина имаше много фатални гафове, въобще не се спазваше регламент и то от полските групи, за да стигне до там, че при 10-минутно при 8-минутно представяне да спират на 15-та и на 20-та минута музиката, нали, защото вече се оливат хората и 10 човека максимум ограничение за бибойте. Ние на финала играхме срещу 12 души. Можеха да си го преброят хората. Беше ограничението. 10 души ограничението. 10 човека ни играхме срещу 12, ние бяхме 8. Момчета, аз ще ви помоля нещо накратко като за финал, защото времето ни ужасно много напредна. Значи, аз искам да кажа, това беше специално за нас и за хип-хоп културата в България, за бибоинга. Това е много добре, защото аз направих достатъчно контакти, радвам се за това и мисля, че по-нататък тук ще продължавам да давам своя принос за развитието на тези неща. Добре, момчета, благодаря ви. Аз какво да кажа, освен до година, да го организирате вие. Друго не се сещам, това звучи добре. Надяваме се. Можете да фанете купата така, да покажете на България. Ето това е купата. Добре, аз благодаря на пичовете от Electric Force. Сега ще видим едно парче, след него веднага ще теглиме хората.